Здравейте, сме на Max Out България, аз съм Перси и това е втори епизод на League of Legends. Така, днес играем с Jarvan 4. Добре, че нямах повече гошо, натиснах бай една камара пъти. Добре, тръгвам сега с на топа. Какво дигнем? Аз съм срещу, кой съм срещу, с кой съм, или срещу Джакс, или срещу Пантеона. Странно, те нямат кери. Вчера ако Пантеон не изкара играта. Защото Пантеон е бая здрав на демидж. Това е интересно за Джарвана. Той, който... Боже, какво говоря. Героя почти не се играе. Не го виждам. Даже тази игра го няма. Почти не го виждам този герой. Да е в игра, който е малко глупо, защото героя е бая интересен. И не е една от най-лесните, разбира се. Лично аз още го не мога. Тази игра ще ми вие такъв фейл съм. Доста готин е. Надяваме се да няма фейл сега, защото работата няма да е много удачна, ако има фейлче. Минчета вече идват. Така, извинете. А Джак сигурно ме бози в храста. Кой има джунгл? Странно, що казах си ме джунгл, а не е мумото. Ще бъде бая по-удачно муму да има джунгл, отколкото казах си, защото муму на линия не е особено добра идея. А той май ще ме бие. О, това беше жесток удар. Джерам много ми харесва като герой, не знам, интересен е много. И на демидж може да се играе на танк. Гледам му разби главата на това. Което наистина е много хубаво. Ще му разбивам главата. Значи го контрирам, после го добавя в сайта. Като гледам как бега, значи го контрирам. Браво, целих бе, направо го убивих. Това ще умре. А, майко, не, ако го бех оцели, гутваше. Гъшваше букетчето. Стига, бе. Как така няма да умре? Тук ми взе First Blood, което изобщо не е добре джунгла да ми взима, защото ще намеря First Blood. И то Маокай. Точно Маокай, не че ни нещо против стилове, такива глупости, ама джунгла да вземе First Blood, това е малко глупаво. Защото по този начин, ако аз бях взел First Blood, сега ще имам по-голяма предимност пред Чакс. А майко, изпусна го този миньон. Ето го. Гадният Джакс. Аз няма да беквам, да. Имам си флаш, той май си фейл на неговия флаш, който не е... А, той няма флаш. Който го прецака до голяма степен. Трябва си някакъв бая добър, за да не играеш с флаш. Значи, принцип, играта с флаш е... отключва агресивност, според мене. Играеш по-агресивно, ако играеш без флаш. И няма такова правило. Герой, който си има флашче, нещо като флаш, като изрил или като джакс, който скача, не трябва да си взима флаш. На всеки герой му е нужен флаш. Освен ако не си достатъчно добър, за да играеш без флаш. Мен в момента ми трябва флаш, защото този герой не ме бива много много. И затова съм взел флаш. Иначе има случаи, в които играе без флаш. И пак се справям добре, ама трябва да съм много предвидлив. Така че, само тогава се играе без флаш. Майко, гушнах! А, не, всъщност не съм. Не внимавах, тук говорех си и обяснявах.
Не внимавахме изобщо. Тук казах, дали няма демидж, бе. То здрав демидж, къде има той, бе, момче. Тия момчета се побръкали. Нема го фане. Не, не го фейвай тука. Сега ще подскочиш му избега. Ще му убият на кула, бе, момче. Тук ме прецака много яко. Джакс вече 1-1. Много ме дразна заведе. Аре май, си от тука беше маяк. Извинявам се. Браво на мида. Взима Акали. Опа. Добре, добре. Добре се получават сега нещата. Фарм е стабилен, не фейлънчах толкова с джарванчето. Просто началото е много лесно за убиване, което ме дразни малко. И очаквах това да го направят с на кулата, ама просто не го предвидих и затова. Иначе го очаквах. Но изобщо не се усетих, че ще стане нещо подобно. Но изобщо не се усещах, че веднага ще го направят. Мисля, че ме похитват малко и чак след това, но ме убиха много бързо при това. Нямам такова. Един игнай, че ми такова ще ми осигури и да го убивам, ама това ще ми дойде оттам. Ай, кой ето го. Браво бе, Акали. Няма да обиждам. Той ме виде, сега ще му ударат. Най-ги мрежим такива момче. В момента ни прецакаха. Пах ти нубовете, момче. Омиде е пълен некадърник. 2 кила след взимането на Кази Икс от мене и на миде отрепа тая. По някаква вързия. След като гледам, че не дава никакъв ССА.
Не, ми да загубиме или го падаме. Не съм скептично настроен, ама да ми накара 6S да се носе, че Акали липса, просто съм без думи. Най-ги мразим такива. Некадърници. Само къде мислят само за килчета и само за тех си мислят. Това най-го мразим. Лета, кума ме разби. Ма това наистина ли си го повера това? А, не. По-добре сапорт, отколкото аз. О боже, как написах отколкото. Боже, какво правим? Ма умен ли съм, бе? Ще поправям аз. Много бързам да пишем дела. Извинявам се. По някой път както забием на кулата и чакам така и пишем и през това време са ми свалили на камера лайф. Аз ме тръгзах и се сама, какво спрей? Не се усетих. Погледни ги просто. Професионалисти. Дали на малко е в това? Как умря, бе? Майко! Беше добре. Аз се махам. 2.166 минина. Не е зле. На 14 минута съм все пак, ама също се зле. С минините не съм много добре, така че ще трябва да ваксвам малко. Добре съм сега. Аре се махам на доса. Керито ни нещо се фидна с 6-2, това е добре.
Само ако си преценява ултимейта. Майко, мале, мале, къде само гонат глупаците? Аре, гушнаго. По-добре, че поне имаш такова блинчето. Сещам как ще умра. Също ще го бутне много лесно, ама ме е страх да ми дойдат с целия отбор долу. Имам флаш, се спаса, това е ясно, ама не искам да си уествам флаш, те така за нищо. Само и само заради моите наго заминяни. Заради моите лукомия заминянчета. Много ме кефа ти да бия миняни, ама... Не малко се прибера, а така. Бах, мамо, в остана, извинявам се пак. Гледай го, бе, гледай го, бе, мамка му, бе. Не, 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 не ми се пуква, не ми се пуква, не ми се пуква. А, не. А, ето умре. Удвиниха му главата за малко. Добре, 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 беше това. Те са големи около ми, добре, че има шибания критика и тази траума. С това копия би ужасен демидж. О, един фейл ултимейт, това беше добро. Гледай го и тоя фейлъра. А, мумото. Опи фейл, момче. Момчето му се стъжни тук. Фак. Стига бе момче, гледай го това бе. Айде бе момче. Аз съм без думи.
Ай, кум има, нямам думи. Право ме дразнат. О, не, мана, не му помагам. Добре. Само се готино ли усещане това? Като нямаш мана. Ай, да се кефца. Не, вече ми писна. Само аз съм борбен и тук се фръгам и не ми пука за шибния ми стат. Извинявам се. Фръгам се усеко меле сам. Дори си бегат. Нямам мана. Нямам мана. Ако писни нещо за мана, бе, какво правиш ти глупави сапорт, скиайте ми, аури ще ми дадат. Купи нещо, то глупав малко кай за мана, купи един фроз... Frozen Heart, примерно. Армор, мана, всичко ти да. То герой има нужда от мана, му изми мана. Армор, мана, Magic Resist, Life, това е. На танк. То толкова танкиски малко, кай, че няма много танкиски герои. За какво стана въпрос просто? Леле майко, инчу ще си играм сам и керито. Това сме. Със сигурност, да, да. То капсул, като го пишем, това се е чист израз на агресивност. Така вече ставам баят здрав. Те.
Майко мила, нямам думи. Да тръгнеш без Кейто и без мене. Е, баси отворенияците, значи. Добре, добре. Право съм без думи. Мале, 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 мале. Пълна трагедия. Пълна трагедия. Къде аз не съм... не съм много добър с Джарван. Не съм и много слаб. Ама трябва пак да се опитам да си изкарвам играта сам. Е, няма как. При положение, че танка ни джунгла... По-скоро джунгла не си върши работата. А то бил на Джарван е много готин видео от един... който прави също клипове на Лов в YouTube. Коби Чиз. Ако го хитнем то един път, няма му прости. Пуши сапорта взима килове, не мога разберем. За какво си пуска ултимейта при положение, че он не умира? Майко, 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 майко.
обиждам много често, ама сега просто си го позволявам, но бива некадърства, ама това, че е прекалено. Аман от некадърници, момче. Просто аман. Аман. Никой не фарми, само керито и аз си фармиме, даже керито не е фармило. Така сега стоим, какво си взем? Аз си взем малко в Мортиус. Че е много полезна. Атма, да. Атмата. Живота носи напремена атма. Умрех. Няма смисъл. Се бутам. Аз си взема нещо. Атмата, да. И това е много готин айтем. Добър. Ама атмата на мен си ми трябва, мен си ми е много, ама си ми кефи атма импелиер. Ети я, атма. Дали съм, ако продам този дърнс? Не, не мога продавам, ама малко год ми трябва. Колко ще ми трябва? Я, видим сега колко ще ми трябва. 800, да. Малко друг път. Бая го, че ми трябва. Какво ме гоните? Какво ме гонят, не мога да разберем. Майко, не, това е отвратително просто.
Беше кена на време. Мале, бах, това так спи, какво го взимам, бе? А, да, от това копието. А, бегам. Прекрасна игра, изкарвам се стоя. С Джарона. Ду, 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 та атма, колко ми даде, бе, момче? Аре, бе, не ми дава никакъв. А, не, това ми дава. Това ми дава тоя демидж. Не, не, това. Атмата. 46 повече. Удри. Е, това си е добро нещо. Е, това си е наистина добър айтем. То билд ви го препоръчвам. Не е точно като на този човек, който съм го гледал, но е подобие. Малко атмата си я добавихме и... И Frozen Mallet. Иначе май той правиш Trinity Force, което пак е много добре. Ма като гледам... Айде. Вземи си барончето. Дали се не са от тия, о, не. Аз съм фул билд, аз съм фул билд. Един айтем ми трябва за фул билд, ама кой да ми... А, да, гардианчето. Е, вече съм фул билд. Просто за какво стана въпрос? Много здрав герой. Много здрав герой. Демиджа ми е почти колко, на даже по-големия демидж от керито. Ми да то хил треген, ба, това мой да ви бъгъв. Та игра е бая интересна, момчета. За втори епизод е бая интересен. Пак дълъг.
Даже мисс че подоки другие. И то первые. Просто та игра пак изкарах. Абсолютно съм обрен. 15-5 съм с повече демидж от керито. Само вижте армора. 209 армор, 166 magic resist, 331 демидж, 40 АП. И 2900 лайф. Просто много здрав демидж. Сега като се махне барон бъвчето, разбираш, ще имам по-малко демидж, да, ама това е отделен въпрос. Но пак демиджа си ми е бая голем. ...278 има керито. За какво стана въпрос? Мале е то пантон, още го гони. А не това каза Икс. За какво стана въпрос, просто как демидж бием? А, да си зор бе, в мисля нас в писато. Аз в момента съм си поставил и сервер на Майнкрафт, лични ми сервер. Скоро за приятели само. С приятели си жат към вътре. Еми да, по-къса беше играта. Значително по-къса беше, но... Все пак беше идеална, с малко така нерви, но оправдани при това. Еми, това беше за този епизод, надявам се да ви е харесал, очаквайте още интересни клипи от Max Out България, до следващия път.